Днес ще играя Steel Brainrot. Както може да видите, имам ето тези Brainrot и започваме от Lava Noma X 42 милиона, Aitai Sahur с 3 трейта, 43 милиона и 700 хиляди. Преминаваме към нормален сток 30 милиона, към Divine Apellini 3 милиона, Lost Noma и Hotspot с Gold с 1 трейт, които правят 27 милиона. Преминаваме към Gold Los Bonitos 5,3 милиона. Преминаваме към Шикритеро на Ютейра 15 милиона. Преминаваме към Мариачи Корасони 12 милиона и половина. И имаме Easter Sahur 1 милион и 200, той не знам защо си го паза от розето. И на втория етаж имам само Лос Кукарача си. Ако се чудите защо и тях ги пазя, правя чалендж от нобини до гара, ама вече не знам кой ден сме. И един мой приятел просто ми даде тия Лос Кукарача си за нобини. И буквално никой не ги иска и мисля да се отказвам. И искам да ви питам нещо. В коментарите напишете дали базата ми стига за гарама, или ако не стига за гарама, какво мога да си трейна за цялата база и какво има най-много валю от базата ми. Защото аз много не знам валюто. Моя приятел, който е по-пър от мен, казва, че най-доброто от базата ми е и той е сок, но аз мисля, че е или Шикритера на Ютера, или Мариачи Корасони, но не знам, вие ще определите в коментарите. И между другото, ако питате откъде съм взел всичко, сега ще ви разкажа. Тия Lava Noma ги взех от новия евент, Aitai Sahur ми е подарък от приятел, Есока го взех в събота от Secret Lucky Block, Divine Apellini го спална. Сами го спална за всички, но моето беше Divine, зато и го взех. И имам Lost Noma и Hotspot, които си ги трейнах. Лос Банитосите съм ги взел от блок, Шикритера на Ютейра си я трейнах, Мариачито си го трейнах, Easter Sahur съм го взел от Айленда и Лос Кукарачите ви казах. Между другото, нямам търпение и за днеска. Мисля да правя видео на админа бюса, защото сами ще добавя крафт машина, ще замества Divine Fuse машината и ще добавя нова Cyber мутация, която ще бъде най-добрата мутация в играта. Така че нямам търпение. Това беше от мен. Пожелавам ви добър ден.